Здрасти, Дани. Да, говоря. Първия ми стрим, който говоря. Нали? Не си спуснал много. Тук ще започна. Надявам се да ме чуваш добре. Пиши дали ме чуваш добре. Чувам ли се? Добре, буваш ме. Така. Сега ще ми излезе реклама, ще видиш. Превеждам бъдещето. Е, не, известие ми излезе. Еми. Не, реклама. Добре. Не, нищо. Това беше просто сега. Бувам. Така, трябва ми крафтинг тейбъл. Казах, това ме дразни. Нямам пръчки. Това не го бях предвидела, ама както да е. Още една. Така. Вече мога да си направя инструменти. Добре. Ти трябва да го пренеса. Но не мога. Колко. О, яко просто. Ужас. Трябва ми камък. Ако питате, ако изобщо чувате тези звуци, какво... добре, това става. Ако чувате тези звуци, това е... ами... има буря. А това са гърмежи. И да, надявам се да не ви пречат. Така... чувам скелет? О, не. Много мръз скелетите. Като си във вода... край. Мина ли има тука? О, боже. Да, е там. Отивам в мината. Трябва да се бия с скелета. Трябва да се бия, ако умра, такъв е живота. Така. При теб се гърва. Току-що. Щях да умра от крипър. Това не го очаквах. Щях да умра от крипър. Това не трябваше да става. Не очаквах просто един крип. Там има още един. О, не. Той. Това по-близо. Не се бе. Какво прави то прилеп? Мога да устигна. Окей. И този си замина. Само да няма друг и да не го вида. И да умра от него, защото... много не искам да става така. Ако не виждате, ами... чакайте малко. Аз имам кол. Да, мога да направя торч. Спокойно. Всичко е наред.
Ох, тук ще осветя малко. Тук ще направя един. Тук ще ми е мястото. Да, това не мога да го нарича точно къща, но... да, става. Така, мечове... Брадви... Що имам две брадви? Не знам, не ме питайте. Аз съм голям заплес. Така... Ами, да. Трябва да копая надолу, тук ще ми е мината. Штопане. Не съм специалист по котките, ама това всъщност май е нормално за котки. Май. Глези се. О, боже. Може. Само да кажеш, Дани, може да чуеш мама. След малко може да дойде. Да знаеш. Малко съм засрамен. Да. Трябва ми кол. Преди последния тържи ми е свършил. Тоест да го използвам, да. Моята е така. Имам предвид котката. Тук защо има... Граф, не знам как се казва това. Ужас, забравих му името. А, камък. Трябва ми кол. Защо няма кол? Сега мама идва. Ще засрама. Тъмно. О, не. Еми, да, ние ще виждаш тъмнина. Тук не намира колко така ще пъти. Боже, колко дълбоко съм вече и нищо не намирам. Ужас. Такъв ме късмета. О, не, още. Ой, пак ли граф? Граф. Както и да е, няма да му казвам името. Извинявай, ако не виждаш. Пиши дали виждаш. Аз за всеки случай, че се извинявам. Пак те реклами, много ме дразнят. Така. Виждаш малко. И виждаш единствено тъмнина. Еми, сори. Такъв е Майнкрафт и късмета ми също, защото ми дава тъп кол. Няма ли да ми даде хубаво, бе? Оф, отивам горе. Ще направя едно нещо. Ще поне да осветя тука. Мама идва. 100%. Да.
Ах, сега ще се засрамах отново. Като мина... Отивам навън. Навън. Какво това? Паяк. Не, не искам паяци. О, не, навън е тъмно. Това не става само едно. Ужас. Шега има мобове, нали? Да, видях зомби. Много съм си една права. Сега се връщам. Добре. Чао. За сега. Зомби ще трябва да умре. Умре! Какво? Какво? Още едно? Ама... Защо? Умри! Не! Умра. Майко, ще умра. Както съм силен на Майнкрафт. Не го гледай. Просто се редженвай. Добре, май се замъкнах. Той не обича вода. Така няма къде да ме фанеш. На-на-на-на-на-на. Така ти се пада. Ох. Ути има. Ужас. Поне се редженнах малко. Даже не малко. Почти. О, не. Огладнявам. Това не е добре. Няма никаква храна. Трябва да чакам до сутринта. Трябва да му удря, защото няма да се редженна. Защо когато няма толкова бе? Ух. Майко. Беше на косъм. А, грава. Да. Тук ще щеха да ме убият. Един гаден ендермен. И сега огладнявам. Което не е добре. Не мога да излезе навън, защото има зомбите, скелети. И естествено ендермена, който още е жив, за жалост. Сега ще трябва да чакаме. Или пък, знаете ли какво? Ще купаем. Само да се срещнем с още един ендермен, защото не ми харесват. Те са гадни, те ме преследват. Да, пак този ендермен много ме дразни. Добре, спряхме миналия път. Пак то гравел. Благодаря на Дани, че ми каза името. Мама идва. Отново. Добре. Навярно пак не виждате. Естествено. Оф. Не виждам нищо и аз. Ужас. Какво? Защо тук?
не е оправен, бе. Къде съм? Майко, нищо не виждам, ужас. Ти са по... какво? Кол! Кол. Има много. Ще си направя стълбички. Как ще да си изгубиш акаунта в Брофтар, за бога? Как ще да си изгубиш акаунта? По какъв начин? Този гравел пак ме дразни. Естествено. Чакайте, че тук трябва да освите малко. Дълга история. Да. Те пъчки не ми трябват. Тук има даже айрон. Ето къде ми е бил пътя. Какво се е случило, бе? О, божечко. Чакайте ми сега. Да, щупи. Да. О, боже, трябваше да си направя лопата. Защо не си направих лопата? Чудо се и аз. Не знам какво да кажа на този стрим. Толкова скучно. Дани, сори, ако ти е скучно. Това е Майнкрафт. Просто купая. Сигурно навън вече е станало ден, ама... да. О, не, той е айрон. Това ще го изчистя. Не, това няма да го чиста. Е, това ще го изчистя. Стигна. Сега. Тук ще почиста малко. А, да. Що мислиш така? Ох, не. Ужас. Сега не мога да се върна. Имам само един начин. Като трябва да го чиста. Тук има... тук има кол. Ама нямам кирка. Което е лошо. Откъде има майра? Добре. Направя крафтинг тейбъл. Това е последния, който ще направя. Обещавам. Не, на мен не ми е скучно. Аз просто реших да направя стрим на Майнкрафт. Това е. Това. Аз го мисля за скучно. Имам предвид, че ви е... на тебе ти е скучно, според мен.
Вечная фабричка. Така, ще сложа. Това не мога да виждам. И вие най-вероятно. Чакайте. Трябва да го преместя. А, така. По-добре. Ами... Ще правя на Among Us стрим. Гледах предишния. Не разбирам играта, ама изобщо. Сега. Си направя кирка. Дай две. И меч. Всъщност. Един чест няма да е излишен. Този гаден граф е... Пак му забрах името. Ти също... И ти... И ти... Така... Е тука, да си имам... Не, значи какво... Е така... Да си имам резерва... Това е готово гледа, да. Така. Да, сега ще взема ето това. Така, окей. Добре. Затрубах се, ужас. Готово! Уф, тук пак трябва да изравна. Пак се затрупах, майко! Ужас! Та ще зарежа ли? А, така. Зарежи по-бързо. А, така. Добре. Пак се затруп. Браво! Много! Перфектно. Ужас. Мразя този дра. Не ме винете, просто забравям. Забравих. Ужасно е. Рекламата, естествено. Така. Еми, май е готов. Всъщност, липсва нещо. Липсва.
Липсва... Къде е 2B? А! Така... Какво става, бе? Ах, пак не бе за среща. Сори за това, ама... Да. Врата... Така... Къде си взема торчовете до света? Кой свирка? Чакайте. Да. Трябва да спирам стрима. Сори за това. Ама. Да. Окей. Чао, може да продължим някой друг път.